Днес имаме една приятна част от упражненията дуоника. Става дума за варианти, 10 варианта, на последното упражнение спокойна езерна повърхност. Спомняте си, това беше упражнението, когато и двамата вече сме свършили всичката си работа, направили сме всички упражнения, отпускаме се и в различни позиции, сега ще ви покажа как може да се отпуснете и да почивате, да релаксирате, дори може да си подремнете. Какво е общото правило за всички тези позиции, което трябва да знаете? Общото правило е, че се отпускате, усещате допира на партньора и дишате бавно, спокойно, дълбоко с корема, без да насилвате карането на въздуха. Просто дишате леко и се отпускате и въздух излиза сам. Поемате въздух, увидите корема и се отпускате. Това е. Започваме с вариантите на спокойна езерна повърхност. Ще ви покажа още един вариант от спокойна езерна повърхност. Всеки ляга на ръката на своя партньор. Следващия вариант на спокойна езерна повърхност е в разменена позиция. Сега сме крака срещу крака. Допираме стъпалата плътно. Сега ще видите един вариант на почивката с допрени стъпала. Този от вас, който предпочита да лежи по корем, ляга по корем. Другият ляга по гръб и стъпалата отново се допират. Този път упражнението спокойна езерна повърхност ще направим последния начин. И двамата лежим по гръб, но кръстосаме краката си, така че всеки да може да обхване с дланите стъпалата на своя партньор. Това упражнение, спокойна езерна повърхност, вариант на оригиналното спокойна езерна повърхност, отново един от партньорите, който му е по-приятно, лежи по корем. Другият, преди да вземе позицията по гръб, в която да се отпусне, прави лек масаж на гърба на своя партньор със своите стъпала, след което се отпуска.
Още един вариант на позиция за отпускане. Отново, този от нас, който този ден предпочита да лежи по корем и така да си почива, ляга по корем, а другият се обръща с гръб към него и ляга между краката му като в един шезлонг. Ето така. Сега ще ви покажа един вариант на спокойна езерна повърхност, който го започваме малко по-отрано. След поставяне на копринения вуал, след като сме направили масажа с пръстите, върховете на пръстите на лицето на нашия партньор, правим едно междинно упражнение, което се нарича целувка с третото око. Знаете, третото око е тук, в средата на челото. След това, единият партньор, този, който е лежал по гръб, си остава по гръб, а този, който е направил целувката с трето око, ляга по корем и си изтегля малко назад и захлупва с дланите си дланите на своя партньор. Вижте как става. Още едно упражнение от вариантите, от богатата колекция, от варианти на упражнението спокойна езерна повърхност. Сега вече и двамата, ако искат да лежат по корем, могат да направят това в тази позиция.